Специално за господин Пеевски. Абе, човек, как не те е срам? Засрами се. Когато живееш в такава къща, погледни хубаво от кал. Виждал ли си въобще къща от кал? Когато гледаш телевизия, е на това нещо. Не знам дали знаеш въобще и дали си виждал какво е това нещо. Тогава се покажи по телевизията и давай съвети на хората. Хората умират от глад, ти вече прекали. Ето, виж. С две думи да ти кажа. Къщите едно време бех от кал, душите от злато. Сега душите са от кал, къщите от злато. Така го направихте. Как не те е срам? Виж, виж, виж. Тогава се показва по телевизора и завзимай България. Когато минеш през тия неща, къща от кал с външна туалетна. Това е. Мисля, че съм ясен. Засрами се и се скри някъде.